Как да използваме прахосмокачката за пране на Еурека и заслужава ли се да имаме в нашия дом? Здравейте, ние сме Технострит и днес ще направим ревю на тази прахосмокачка за пране. Ако искате още компетентни съвети и реални ревюта, последвайте ни и станете част от нашата общност. Останете до края, за да чуете отговорите на най-често задаваните въпроси, свързани с този тип прахосмокачки за пране. Да започваме с ревюто. Както виждате, Еурека има два контейнера. Този е за мръсната вода, този е за чистата. В комплекта има и препарат за почистване. Сега ще я тестваме, като разлееме сок и кафе върху това килимче, дали ще изчисти добре. Извадим контейнера за чистата вода. Първо сипваме малко вода, като нека водата да е изворна или минерална. Сложим 4-5 капачки от препарата. Доливаме отново вода. И връщаме обратно в контейнерчето. Ето е резултата само след 4-5 капачки от разтвора. Дойде момента да си отговорим на въпроса от началото, заслужава ли си? Отговорът е категорично да. Защото въпреки, че след като разлях сока и кафето, разнесох с ръка, за да попие по-надълбоко, тя се справи отлично. Затова, ако разлеете или изцяпате върху дивана, стола или друга мека мебел, използвайте прахосмокачката веднага, за да може да отстраните петната по-лесно. Оставяме линк в описанието към нашия уебсайт, откъдето може да закупите тази прахосмокачка, както не забравяйте да се абонирате за нашия бюлетин, за да получите код за 5% отстъпка. Сега да отговорим на няколко въпроса. Има ли консумативи, които след време трябва да се заменят и да се купят нови? Отговорът е не, няма нито филтри, нито турбички. Единственото нещо, което трябва да се закупува допълнително е препарат, което ни води към следващия въпрос. Откъде можем да си закупим препарата? Може да го поръчате при нас или да изберете друг препарат за пране на мека мебел, но важното е той да не се разпемва. Следващ въпрос. Как да почистим прахосмокачката след като сме я използвали? Почистването е много лесно. Първо поставяте на крайника в съд с чиста вода и включвате прахосмокачката, за да може чистата вода да премине през накрайника и маркуча и да премахне мръсотиите. След това изваждате двата контейнера за чиста и за мръсна вода и ги изливате и изплаквате. Подкрепете ни, като харесате това видео или споделите с някой, който има нужда от тази прахосмокачка.